Здравейте хора, пак сме тук с F34-ката, която вкара маслото в антифриза. Показахме ви в миналия клип какво е положението в казанчето. Откъде си мислиме, че ние е проблема? Сега ще ви покажа. Първото нещо, което си помислихме ние е, че колата може да е издухала гарнитурата на главата или евентуално да е пръснала направо самата глава. Закачихме колата на диагностика, на живи данни, да погледнем температурата на водата. Температурата на водата си е нормална. Второто нещо, което проверих е в маслото дали има антифриз. Няма, което е добре. Тоест колата не прегрява, няма антифриз в маслото, а има масло в антифриза. Колата не пуши, така че това са само симптоми за мен от масления охладител. В момента е малко трудно да се види, защото почти няма място тук. Заради това ще махнем и силото на колата, ще махнем и тая кутия. По принцип може да махнем и смукателния колектор, за да има още повече място, но ще го видим в процеса на разглабяне, дали ще излезе и без да го махнем. Първото нещо, което ще направим е да източим охладителната течност, доколкото е останала охладителна течност, то всичко е масло вътре. Ще източим и маслото от колата и тогава ще започнем да разглавяме, за да видим маслен охладител, евентуално корпуса ли се е пръснал или гарнитурите трябва да се сменят. Визуално не виждам да тече, така че най-вероятно гарнитурата, която влиза към блока, според мен тя ще е проблема. Първото нещо, което ще направим е да разкачим акумулатора, да не набие грешки, въпреки че аз имам и диагностика, но да не се занимаваме излишно. Сега ще отворим и кутията, да махнем буксите към ECU-то. Махнахме капака, сега става да махнем тия букси и после ще махнем и цялата кутия. Махнали сме вече компютъра на колата, става да преместим тези букси и да махнем тази кутия. Изкарахме и този маркуч. Чай, дай нещо тук, да откажем, че много масло е, човек, майко, то само масло вътре. Лешник. Запушили сме от тук с един парцал, че направо хвърчи масло да си ебе майката, после ще го оставим да се оттече. Ще махнем и този маркуч и маркуче тук за охлаждането на кутията. Ще махаме ли електрическата перка? Давай да я ваним. Както се да Боза! Чистокръвен антифриз е това, момчета. Това е от черния вид антифриз, сигурно. Нали? Сега ще видим турбината добре ли е. Или има аксиален вид. Я светни. Не мъртва, добре перката. Добре, какво стана? Намахнем този маркуч към радиатор? Към виското към. Виското е. Значи това ми. Няма ли да сгорито и моторче сега на рейката? Не. Се опръска. Това за обратното. Дърпаш. Не, не, Вас издаст. Зей, че в турбината фърнеш, айде. не мой, има кабел. Айде. Държи го нагоре. Или те. Стой. Айде, махай. Айде, от тук бозичка. Майко, не си представям какво е в този радиатор. Чудо. Лешник трябва да го измием 6 пъти.
Охлаждане. Виждал? Тук птици и яйца му е да има нещо. Радиатор. Навънка. Чакай да го изчистим тук. Това голямо охлаждане има, в принцип.